Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Повишава се броят на заразените с коронавирус в многопрофилна болница за активно лечение и Югозападна болница. Случаите с осложнения се увеличават, а според управителя на болницата доктор Тонев, коронавирус случаите, определени като тежки, могат да получат осложнение на всички органи в организма, включително мозъкът, сърцето, черния дроб, бъбреците и други. Ситуацията в болницата за телевизия Запад коментира доктор Илия Тонев. През последните две седмици, като в цяла България и в цяла Европа, броя на заболелите отново се увеличи. Броя на лежащите в болницата също се увеличи значително. Имаше един период, в който имахме по 10-15 пациенти с осложнения от коронавирус инфекции, докато в момента са около 65-67 души лежащи с пневмония и други осложнения от ковирусната инфекция. За вчерашния ден, по данни на РЗИ, за град Сандански с установен коронавирус са били 16 души. Имате ли информация колко от тях са имали нужда от хоспитализиране? Ами вчера са хоспитализирани между 6 или 7 души, като точната бройка ще се установи след повторен PCR тест. Броя не е толкова голям. В момента двете отделения, които обслужват пациентите с коронавирус инфекция, имат 7 свободни легла, така че нямаме притеснения относно хоспитализацията на болни, които се нуждаят от лечение в болница. Става въпрос за филиал в Сандански, а в филиал в Петрич колко свободни места има? Да, в филиала в Петрич също има 7-8 свободни места и там ситуацията е относително спокойна, като разбира се има много болни и там лежат повече пациенти с коронавирус инфекция, защото специализираното отделение на болницата, инфекциозно отделение, се намира в базата в Петрич. Доктор Тонев, вие като управител на болница, много от вашите колеги вече апелират към едно така пълно затваряне, за да се облекчи малко здравната система. Вашето мнение по този въпрос, нужен ли е тотален локдаун, за да спадне малко натискът върху болниците? Лично според мен инфекцията се разпространява след присъственото обучение на ученици и отваряне на детските градини, докато другите места за разпространение на публични места за разпространение на коронавирус инфекцията, според мен не оказват чак такова влияние. И пълен локдаун, според мен, за района специално не е нужен в момента. Само казахте за детските градини и за училищата. Има ли в болницата лежащи деца или млади хора, ученици, които са болни от коронавирус с някакъв вид осложнение? Към момента имаме 2-3 деца, които са доказани с коронавирус инфекция и те бяха така на по-голяма възраст, 15-16 годишни. Детско отделение в Сандански също е препълнено с болни деца, но при тях до сега нямаме доказан случай с коронавирус инфекция. Усеща ли се претовареност в болницата по някакъв начин? Не, с изключение на детско отделение в Сандански, защото отделението в Петрич е временно затворено за ремонт, има малко напрежение, докато другите структури работят в нормален режим. Ваксинирането в болницата продължава, макар и с малко по-забавен ход, заради спирането на ваксината на AstraZeneca. Изявилите желание към момента са значително по-малко, а ваксинирането се осъществява с ваксината на Pfizer. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.